Здравейте, приятели! Както разбрах от заглавието на видеото си, взех нова каска и очила. Каската ще се покаже тук, модела и самата каска, очилата тук. И сега се захващаме първо да ги отворим. Благодаря на брат ми, че ми услуги с това ножче. Сега трябва сигурно да сме внимателни. Аз си много се оцелвам него. Така. Добре, сега трябва... Добре. И сега, ако искате да видите, тук и двете неща са на Ray-Ban. Мисля, че това е марката на този нож. Така че сега да захващаме тук някакви балончета. И първото нещо, което имаме, са очилата. Ето ги. Така. Сега те от тук се отварят. Между другото, каската на Google и очилата са на Ray-Ban също. И така. Окей, това се гледа доста добре. Поне да се има кълъв, което е добре. Добре, тук се обвързе. Добре, сега... Това са очилата. Тук има даже още един визиор, което е доста добре да си имаме резерва. И ето ги самите очила. От тук. Изглеждат доста добре. Тук ще има такова, а тук няма, не знам. Това сигурно е за пластика. Доста добре изглеждат. Аз между другото мислех първоначално бели да си взема, но съзнах, че много ще се цапат и затова взех черни. И сега да се захвана с каската. Так, че ще остане ние тук на леглото. Добре, каска. Сега това вече не е много нужно. Така, ще го оставим тук и да се захванем с каската. Тя тук така. Тя е на Ray-Ban. Така. Изглежда много добре. Тя е черно-бяла, доста basic каска. Сега разбира се, първо ще има това. Тук са малко добре. Добре. И ето и самата каска. Аз съм си взел S размер, защото за възрастни. И да видим. Тя е по сложния начин, като старата ми каска. Явно по този начин е предпочитан. Сега тук му ще видя как тя се затваря самата каска. Сега трябва да сложиш тук има нещо пул. Ой, това не знам. Но... Това е каската. Доста удобна. Доста по-добре ми от предишната. Тя мисля, че е към килограми 300 грама. Не съм много сигурен. Да, по-скоро килограми 450 плюс минус 50 грама. Значи е около килограми половина почти. Което си е бая, но изглежда доста добре.
бих казал, мен много ме кефи. Нещата видяхте моделите в началото на видеото, сега ще ви ги покажа пак, тук ще покажа модела на каската и тук на очилата. Може да се абонирате за канала да харесате това видео и ще се видим следващия път. Инстаграм ще се покажа ето тук, буквално в кашона. И така, ще се видим следващия път, а от нас чао!